just like a Sunday. Здравейте, днес ще направя геймплей на Halo Combat Evolve и ще ви покажа стелт и рън режима. Ще започна с стелт, а по-нататък ще ви покажа и рън режима. За стелт ще ви трябва да си намерите снайпер, независимо от коя мисия сте. И така, много важно е прикритието и да не си издавате вашите позиции. Затова, когато видите патрул като този, не го убивайте, защото ще разкриете вашата позиция и врага ще ви атакува. Когато вече сте решени, че ще атакувате, по-добре е първо да изчистите периметъра, като избиете гардове, като ето този. Ето, убих го. Сега вече те знаят къде сме. Би трябвало да знаят. Още не са ни забелязали. Ага, ето и втори гард. Това е много важно да забележите. Убих го. И сега, когато вече сте избили периметъра, минавате към рън режима и тръгвате. Още не са ни забелязали. Тръгвате. Е така. Когато са толкова много, няма смисъл. Стой. Ето този. Умря. Ето вече този май ни издаде. Но това няма значение. Те са прекалено далеч. И ще ги избием така, като стигнат до нас. Така. Когато имате... Ето вече сме забелязани. Тръгваме рън режим. В рън режима е много важно да не седите на едно място и да внимавате от тези от плазма гранатите, защото те се лепкат. Но когато тичате, мятайте много фрамейт гранат, защото гърмят прекалено бързо, или елате и вземете една от тези търети. Така, вече сме избили периметъра и продължаваме. Но някой от противниците ме учи. Нищо, това няма значение. Продължаваме. Взимаме пак снайпера. И продължаваме. Кога сте в тел режим, винаги стойте клекнал. Много е важно. Защото иначе ви виждат идеално. Движим се бавно. Тук вашите съборници за сега ви помагат, но после започват само да пречат. Защото много често те скрият позициите си. Много често самата игра е направен фабричен тип съвет да ви дава да използвате Night Vision, като натиснете Q в NR, но това е много... Лично мое мнение е, че това е много неприятно. Защото ви виждат перфектно. Ето, където са... Ето вижте тази лампа, където е поставена, колко си личи, а представете си, когато си движи и скача и когато ви следва движенията. Извинете. Рън режима, да. Когато сте взели плазма гранати, се старайте да ги залепите на едни от... Не убивайте вашите. Старайте се да ги взимате, да ги залепите върху ето тези миньони, или не знам точно как се наричат, защото те, когато са имат граната, са много по-живи, почват да бягат и почват да отидат към по-силните. И когато има залепена граната за тях, ще отидат и ще я занесат баш в укритието на врага и ще го взриви. Така, продължаваме. Вадите пак снайпера, защото когато се движите, най-добре да сте в стелт режим. Клекнали. Взимайте оръжията на извънземните само в крайен случай, защото те са нанасят по-малка щета.
Ето го. Внимавайте, защото е такива сте и могат да ви разкрият позициите. Да. Ето. Ето, съобщиха ни, че са ни разкрили май. Не знам. Мятате две гранати, минавате в рън режим и почвате. Който биете. Аха. Ето. Ето, направих една грешка, забравих да изчиста параметъра и ето вече ни стрелят. Сега кляк. Взимате някакъв стит. Убих го, но все пак виждате какво се получава. Така. Тези същитовете най-добре да ги убиете последни, защото те рядко стрелят. Пък са трудни за убиване. И така, сега ще паузирам и когато стигна до боса ще ви покажа какъв тип, как трябва да играете срещу босове. И така, стигнах до боса, то са два боса даже тук. При тях се играе Defense и Run режим. Стелта е много трудно да се убият. Важно е да мятате гранати, те са... ще се опитат... те имат две фази, така да се нарекат, които едната се прицелва в вас, другата стрелят с такива топки. И гранатите са много ефективни, при тях умират почти веднага. Ето, залепих, гръмна и умря май, да. Важното е при тях да се пазите от щита. Сега се приготвяме да влизаме и като цяло това е геймплея на Halo. Надявам се да съм ви бил от полза. Чао!